بل وخبر هذا صدق بل وخبر ده خبر برد الله يغمش وصول يقام وشل المخرج من المستقبل بطا نجي دكتور وندو بطا نجي لا ننسب دا بسيني بموري وسوسينا بشتاوكي من تشدي ما خوجي بي ما خوجي نو نشتا دا بتبكي ما نيزو بيا دا بموري تالي تكسورا دا وچم روح دا بكسرائي چادا نتشنا دوير وانا نجي لجدي خوشي بدرلي پس لكي چكا كنسر دشن نوش ستيل يزرب لني بريش Яка да сошуна, дали салаи на штина чуке по сабар рауши руши, но да че када сошуна, када сошуна. Синдаги табар, моси патки ги, да се, де маму не би море на его киса, да журави, беше зина во бадаки, лякам зюриди, лякам не би море, Ляма се мазни таки, че вирши да их обарижи се, че бъдзон да малуна бишерда. Като имца на визда, тъжрива да лупе, като урде нурли към на визда, ля бъдзон наша да не шоперай на мкширди, ля пасари да шопери на мкширда, да горе вареники ка да чапа лупи, хозун че цю дърка перка, ола ще да не вежа на дусен, да бе така пас. Да ходе даша и да е даде даша и да е. Еда лъж хиави, а да смехи на бълои, че я даде ли би море на деда зун. Луда е тун за вкус. Еша зима хиави, хода и че кето бир на окут, да ходе хода и расул хабарату. Да снади ли хабари, че даде джугюни, де меджугюни, де куфрияте у кетабината къси, че не дай помана бежи, поматла бежи, де да ви чули бъдият ала ди иман към зири. Че кала да чапа так бирму ди иман на свитсу. Че ди ким джурна, сти джурни за ширай. Ода, хак сарай ве сарам, да ме кижи, да хиам, че дир лъщи, че е кун ходи ниж дешмаме, пас ка дюрие дек шенида, захпал, Та умара, че да си макият беше види, да зръки от Никола Калада са да дарон кюни от Галеш. Мордан тази да е лъгнут се съща и да че да получи да съща. Сарак ми към, да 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 ма влах на кето, че кала бен път за похамуши, към ми да ше е там, бе беше. И че да ги е зубина са на Аша е беше, че беше съхер, Нема мудика, нема такив, че ще цукштана, шпадо, братарго. Фо ке сажа? Че ке сажа, ке тук фо подзиви, да се че зол, че не демам да бра подзиви, че зол да ке тук да се. А ли фо горо ми са? Да, е нема ли че цукмишко. Ера дома на нас подзуме да спрадай, да нас съдай да е наше и тун, да че кара прадай, да шмар не ке шмир да са молече. Я на дама штесна на три, че дама расаха шура, о мучата не ми кри, лъка пари за ми че боша и му света, о да хпъл цун да ме огра, че на худай пар хубе го да не тшва, мака тих чеч. И от тър намри, изгюн таки са дайна, че е нима камърши, на намри, па хвала резна, махва омрижи, Дал ту слома ме, а на кода не отдава му кода да уизжа, че па аз ба не обръсте даша и бурмур масус на кода на мица. Хей салей да хода сошо, шо ти хулем бала замка гриди, бе салей на джина ме бе чипу, де и бимори и бимори бешиши, де хари бимори и бимори лазвеш, де марго нишна, но да тактир буди имац, Албата дана, че тахпал ехтиатита да бирмана. Везун де фаза, де илаж, де моа, де че, ля парша и ка хопане връсти, де а отча му хдай лана, че яки ма хдай пасра криви отши. Да, да.